Влизаме в клуба направо с пантите, брате. Как е настроението, знам, че е добре. Знаеш как го правим, знаеш как е. The Organization, брат, пак в играта е. Влизаме в клуба направо с пантите, брате. Как е настроението, знам, че е добре. Знаеш как го правим, знаеш как е. The Organization, брат, пак в играта е.